Здравейте, днес ще играем на Asphalt 8. Гледам, маля, от колко време съм играл на тази. Сигурно ще бъдат супер гледа. Не искам мултиплеер. Нямам така добра кола. Ох, това друг път ще се дълнува това. Невада. Nation, не. Косик. Cross the finish line first. Cut you up. Има пари да си купя една нова кола, само ще я купя след като свърша тази игра. Мисля да направя 2 игри. Мали сигурно съм много зле. Да видим. Токио клас D Лапс 1 Racer 6. Токио! Още един се вкадва. Така, дай ми нитро! Майде, пазете се, бе! Айде, пазете се, бе! Къде си нахалните? Бе, мале... А те са много нахални! Аз сега откъде да взема нитро? Айде, дай... 52 секунди, този път дано завършим на първа. Атака! Нати! Трябва да мръднат. Мале, праги на нищо. Не, това трябваше да го взема. Защо? Но е гадно, когато свети. Сега тук вече трябва. Така. Сега ги направих на нищо. Добре, това беше един от най-гадните ми дрифтове, които съм правил. Ето аз по принцип не съм много подив. Аз само когато няма нитро, така си набавя нитро с дрифт. Ето сега като си набавя с ключ. Колко си направя? Само сега ми той че така забавя. Значи бе! Мале, Андрей, как мина толкова бързо там? Даже май са двама. Няма как да съм това. Да, двама съм, познах. О, това беше на коса. Така.
Абе, този път няма ме надминете. Ето го там финиша, не! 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 О! Мале. Това беше на коса. О! Настръкнах. Не мога как му съм се забил в колата. Мале, това беше на коса. Не, няма гледам видео. Някой друг път. Никога не ми е ставало това. Просто никога. Ще отиваме да си купим една кола, тя беше май на С класа. Ей тази. Само да видим и нататък за някоя яка кола. Аз съм имал тази кола. Бързичка. Тази съм я нямал. Имал съм и това Lamborghini Urus. Само че си бях строил колата. Какво ми с това? Я променяме цвета. Защото не искам да бъде този цвет. Как Paint. Е така една яка. Така не е това и така. Така е кок. Давай така най-много ме в мене. Черна. Mercedes-Benz черен. Навен класика. Сука. Точно на тая сме. Супер. Праги на нищо отново. Да видим, може и да не бъде така, ама колкото мога повече ще положи усилия. Свада! Някой с първата кола. Те почти ще стъпят с първата кола. Единица знаят всяка кола. Това ми се качи отгоре. Начи, бе! Така се играе. Това точно. Не! Така. Самолет! Аз обичам самолетите в асфалта. Не знам защо, но ме тепе как летат. Омага! На такава рампа направих това. What the fuck? Това не знаех, че е възможно. Не изглежда възможно. Другия този друг беше горе-долу добре. Само че мога и по-добре. Как? Как във въздуха ми се щупи колата? Това как е възможно? Ако може да напишете ми долу в коментарите според вас защо така ми се щупи колата. Във въздуха при това. Тук за малко падна върху един. Вие на мен ли? Не! Как точно там? Защо? Финиша е там. Няма успея да бъда преди. Жалко. Няма. Да. Как умя? Аз мисля, че се интересува. Няма ги отворявам.
Дири сега какво правиш? Ти? Седите вечер се готви, бащата хвърли така отиде да си прави качен. Мрази го. Бях седите смеял, защо ме питаш? Това ще те питам. Ми. Айде, още едно ниво ще Ти си намери някъде търлъците, бе, бе. Не. Ще играя още едно ниво. С тази кола, разбира се, с коя друга кола мога. Това е яко. Тонингакито. Не това стартах. Ще гледам видео. Защо не? Омага. Аз дали не гледах видео. Видео. Starting car race. Elimination. Don't come in last in the countdown. Total air time 4 секунди. Това как стана Барел Роуз и Барел Роуз не е трудно, ама Total air time 4 секунди е трудничко. Не знам как ще стане. Няма си на представа даже. Айде, почвай да е! 9 дена 8 часа започва това. The Great Wall. Мале, тук всички се отблъскаха. Ага, махни се от пътя, бе. И ти, бе. Мога никога да се качва тук горе. Мале, ще се блъсна да го. Аз не съм направил. Добре, вече последния елиминиран остават 7. Защо? Шуки. Дай, това коса остана. И надмина. От тук така ще минава. И си доле. Мачи, бе! И ако си ползвам турбото, мачи, бе! Бензини голен. О, драконец! Аз яко си изкаквам. И елиминираха и шестия. Глупият шести. Как могат да го елиминират? Защо са толкова лоши? Вече няма 10. 10 невидимото число. Как бе? Защо? Винаги съм бил зле да правя няколко неща едновременно. Да говоря, да снимам клип, да играя и така нататък. Просто винаги съм бил зле да правя няколко неща. Как бе? Как бе? Помага. Мале, ще ме елиминират. Но. Как? Аз не бях четвърти. Ма защо? Защо така? Гадост. Защо така? Това е смотано. Хора, тук ще прекъсваме клипа. Чао!